и амплоа. Той донесе първа награда на конкурса в град Пловдив на големите момичета на ансамбъла. Този път адмирациите са за тях и за техния ръководител Ивайло Захариев.
колко само са пораснали нашите момичета. Сега ще видите обаче кой още е пораснал. Защото за втори коледен концерт, тук на сцената, прекрасните фолклорни хорца ще изиграят най-малките танцори. Естествено, те се вълнуват най-много, притесняват се най-много и най-много ще се радват на вашите аплодисменти. Техен ръководител е Лъчезар Захариев. Слава се
Бяхте прекрасни, благодарим ви. И хорцата ви бяха много хубави. И на идната Коледа ще се видим отново. На нашия и наш ден си мисля,